Do you feel the vibe? И какво става, хора, аз съм Тонката и днеска ще ви представя топ 5 най-играни игри в света от 2012 година до 2017. Ето място ще сложа играта Subway Surfers, която доста бързо проби през 2014 година. Имаше много хора, които я играят постоянно, непрекъснато, след което създателите на играта започнаха да правят подобрения по нея и така хората още повече се заребиха. Затова я слагам на 5-то място, понеже имаше близо 500 милиона изтегляния. И нека да продължаваме към номер 4. На 4-то място реших да сложа играта Minecraft, понеже много хора я играят, но в Google Play тя се плаща, струва 11 лева и нещо. И поради тази причина не е толкова теглена, въпреки че адски много хора играят и на компютър, и на телефон, по-малко обаче. Тази игра е един 3D свят, направен от купчета. Повечето 100% знаят. Така, това беше позиция на 4-то място и нека да преминем към номер 3. На 3-то място реших да сложа играта Clash of Clans, понеже тази игра беше станала огромен хит преди да излезе играта Clash Royale. Това беше първата игра на Supercell, която пороби толкова бързо в Google Play и в другите сторове. Това е един свят, в който ти се развиваш и е много интересно да играеш тази игра. Тя е стратегическа и там най-важното е да се развиваш правилно. Така, това беше за играта, малко повече казах и нека да продължаваме към позиция номер 2. Пристъпваме към позиция номер 2, която тази игра беше причина за много счупени телефони и за много хора, които се бяха зомбирали по нея. Това е Pokemon Go. Играта излезе миналата година. По улиците на всеки един град можеше да се срещне поне минимум 100 човека, които играят като зомбирани тази игра. Чрез тази игра хората си скапваха телефоните, пропиляваха си времето, но тя беше много интересна. Така, това беше за тази игра и нека да продължаваме към позиция номер 1. На първо място реших да поставя играта Clash Royale, на която най-много се снима сега в YouTube. Това е една от най-интересните игри в света. Адски много хора играят, правят се ивенти, Supercell подобряват играта постоянно и заинтригуват много други хора, които започват да играят и се заребяват адски много, започват да пърчепсват джемове и така Supercell печелят пари, но играта е супер и затова заслужава позиция номер 1. Това беше от класацията, пичове, и не забравяйте да дадете палец нагоре, да се абонирате, да споделите и да коментирате, за да можете да участвате в томболата, която е за 1000 абоната. Това беше от клипа, аз съм Тонката и до нови срещи!